спа, аз съм спящата красавица. Да, искам. Събуди се. Аз съм спящата красавица. Събуди се, моя мила. Остави ме, бе. Абе, нямам пари да остави ме, бе. Ти си моето злато, ти си моето съкровище. Мислиш ли? Събуди се, събуди се. Ти сега бълнуваш, но аз знам, че ще се събудиш. Иво, събуди се ти. Иво, кажи на Диан, че няма да му дадеш пари, но го направи без думи, като използваш само жестове и ехидни възклицания. Какво? Това значи дрее му на г***а. Съчки събирам. Пръчки събирам. Съчки забирам. Пръчки намирам. Диан напусни апартамента възмутен, но го направи като изоставена любовница. Не ви е срам, простаци такива. Идиоти. Не ви е срам. На теб говореше. Що не му даде пари на човек? Ме нямам, бе. А, нямаш. За 5 лева аз тука имам, ще му се циганиш. Ще спит, ще се имам прави. Чувството, че някой идва. Мислиш ли? Имам само такова чувство, не знам. Според мен... Ето, правилно ме чувство. Ето, прав си. Краси отвори вратата като гасеница. Те ще се отворя след половин час, бе. Едно око, едно око. Катя? Червената цапчица дойде. А? Ние сме съседите. Здравейте. Вие ли сте? Да, много ми е приятно. Кога се нанесохте, бе? Ами, вчера след обяд се нанесохме с много голямо... В колко часа? В колко часа? Не, това е клише. Стига вече с това колко е часа. Това друго Иво, казване прекъсване. Иво, питай ги защо са дошли, но не им позволява и да говорят. Сам си задавай въпроси и сам си отговаря. Значи, защо сте дошли тук, искам да ви попитам. Първо, идвате при нас, това е много приятно. Разбира се, кажете, защо дойдохте? Да ви попитам. Искам да ви попитам. Защо изобщо идвате при положение, че ние с вас се познаваме отскоро? Все пак вие сте съседи. Айде, тя добре дойде, ама той за кой държава? Просто обяснете защо. Ние си кажете ме. Не бе, обясни защо идвате. Ние идваме. Не, в крайна сметка, ти трябва да ми кажеш, е така, идваш тук и сядаш и не ми ще казваш нищо. Слушай, са, ние сме на вантаджи. Чакай да ми обяснам. Вода няма. Благодаря, благодаря, благодаря. Гладна съм. Не съм се напекал поляна вода. Мариан, поискай чаша захар, но го направи все едно си трафикант на наркотици. Паси лукчето. Адски ми е необходима една чаша захар. Дали ти кажа, бе? Да му дадеш тази чаша захар. За да ти разбереш. Двама се карат, трети печели. Я ми обади лукчето по това. Това е мутра диабетик. Чаша захар. Дали съм ясен? Иво, дай му чаша вода и го убеждавай, че това е захар. Обелил съм ти бомбончето. Мъжо, яш по-бързо, после няма ти готва. Ти за това ли си женена, бе? Да. Браво. Някакъв проблем ли? Браво. Се изтрепете, бе? Ето ти чаша сме... захар. Третия ще спечели. Първо качество. Слагаш си в кафенцето. По-малко мога да слагаш. По-много, ако искаш. Засладкиш. Нещо друго искаш ли, освен захар? Ти е б***ши с мене. Ние отиваме да пушим, че вече не се пушим в заведенията. Венета, флиртувай с Иво, като използваш само заглавие на книги и филми. Нали за това си дошъл?
се случва в Младост 5. Това се случва в Младост 5. Венета, флиртувай с Иво, като използваш само заглавия на книги и филми. Взимай за харта и заминавай. Нали за това си дошъл? Ох, като отнесени от други караси. Като какво? Как като отнесени от вихъра, бе? Аз съм един човек. Дързък. Дай една ябълка да станат като Адам и Ева. Като един котарак в чизми си. Хъпни си, да не се задавиш. Краси, ти си бълха. Скачай по хората в апартамент. Не, няма проблем, аз съм с Краси. Ме смисъл, срамно е ли тука? За да знам къде да скоча. Някой филм. Цело ниго ще стане на принц. Що му спи мозъка, бе? Кръвта му пие. Венета, внезапно ти става студено. Взими дрехи от останалите и ги обличай, като обясняваш колко е студено. Мамка му много е студено. Чакай. Много ми е студено. Събличай се, бе! Добре, бе, чакай, не бързай! Колко време да те чака? Аз не мога да разбереш, що псуваш, като ти е студен. Аз това не мога да разбера. Много е студено. Просто тук голям студен. Виж къв вълден половер има. Не сте си пластили парното просто. Какво да ти кажа? Е, чакай, чакай. Е, браво. Браво. Хвали. Не бе, ако толкова ти е студено, да са... Давай. Ма само чакай да те питам. Не ти ли е студено, ти ли сте надолу? Давай се губи си панталоните, че само ти сте надолу, не е студено. Браво, колега, браво. Краси, внезапно огладняваш. Направи закуска, като ползваш Венета, жената на съседа, за маса. Кликни! На четири крака! Стой така! Така бе! Мъж! Чай да пусна лопър, стой! Само те пустила, стой така! Да взема вилици! Чакай! Айде бе! Чакай не, че съм много гладен съм! А виж кой ма, да ядем само сапун. Хвафта! Не искаш ли да опиташ, ма? Ай, да кога чека! Благодаря. Мариан и Иво, вие сте апостолите на тайната вечеря. Определете кой от вас е Христос. Правете чудеса. Сме бедни студенти. Ела тука, Юда. Яще, това е моето вино. А, това е моята кръв, исках да кажа. Кое? А откъде точно да пиеме ми е въпроса? Имаш ли 20 сребърника на заем да ми дадеш? Те са 30 по принцип. 30! Хич не познавате светото Евангелие. Кажи, това е моето тяло на формата на банан. Така. Можеш ли го превърнеш във вино? Пръщина! Не. Елена, намирай симптоми на най-различни заболявания в присъстващите.
Има астигматизъм. Хипертония. Моля? Диабет. Не, дай, нямам здравна осигуровка. Той не е добре с простатата. Седнете, ако обичате. Вие долу. Значи да изхвърля всичкото сладко, нали? Съблечете се. Доведете се. На къде плача? Какво правиш? Имате, имате гастрит. И как го разбра? От г***. Я чакай да видя, Наведи се. Верно имаш гастрит. Легнете, ако обичате. Така. Краси. Дръжте сирена като Бойко Борисов със здравния министър. Къде си? Много ми харесваш. Хубаво ти избрах на околовръстното. Трябва да промениш здравеопазването. Красива си. Не е лошо да я прегледаме по-обстойно. Я пляскате на пляскам. Елена, Краси е заразно болен. Изолирай го от останалите. Бременна сте. В третия месец. Чули бе, мъжо? Каквото? Ще раждам. Сега ли? Утре! Стой бе! Абе, едната ръка е от тебе. Всички отзад. Всички отзад. Да. Имаме заразно болен. Да. Моля ви. Евата тук. Седнете на дивана. Отзад всички. Не виждам. Ще умра ли скоро? Може да заразите целия свят. И той ще трябва да бъде спасен. Мариан и Венета. Оплаквайте се на Елена един от друг, като двойка с сексуални проблеми. Извинявайте, госпожа, може ли нещо да ви питам? Много е фригидна. Много ми е трудно с нея. Накарваме да се обличам като жена, за да и става. Изобщо не му става. Чувствам се изключително потиснат. Като легне нещо безумно. Ляга и така седи, като бей. Еми аз така съм свикнал от малък. Ма кой така те е научил, бе? За какво съм те взела, бе? Ами не знам за какво си ме взела. Надявах се на друг. Иво, ти си хипохондрик. Убеди Елена, че трябва да те вземе в болница, но наричай всяка болест такова. Доктор Ке. На него нищо му няма, обаче аз съм тежко болен. Още когато бях малко дете, се разболях от хронично таковата. После пораснах, в детската градина ме заразиха с таковата. В казармата не ме взеха, защото съм с таковата. И сега съм от таковата на смъртно легло. Трябва да ме вземеш в болница. Лягайте, ще оперираме тук. Карал съм два пъти таковата на крак. Елена, обясни на Иво как ще го лекуваш, като наричаш всяко лекарство оная работа. За вас ще има едно специално лечение. Умира се от него. Което като оная работа ще трябва да го свършим много внимателно и прецизно като оная работа. Защото всичко, което е свързано с оная работа, трябва да е много стриктно и прецизно, за да може да не се повреди оная работа. Мариан, Венета и Краси, вие вярвате в народната медицина. Аз... Възпейте хорово чесъна. Смятам, че можем всички да възпеем чесъна в чест на народната медицина. Чакай, аз ще ти да взема чесъна. Нека да възпеем чесъна. Извинете, ай, чесъна... Да... Те са компира... Земи, и мутра... ще измислим химн за чесъна. Да. Аз ще държа и че съм бял, че съм че, ти си че съм бял, и лекови, че съм, че съм, че съм, че съм, бързо забели, че съм ти забели.